Вейповете не са толкова безобидни, колкото изглеждат. Ето защо. 16-годишно момче от Разград е в болница с травма от падане. Друг момче на 14 години загива при падане от балкон в Плевен. Общото между двата инцидента е, че и двете деца са пушили вейп с опасни вещества. Те предизвикват замайване и дори временна загуба на съзнание. Какво е вейп? Вейповете са устройства за пушене. Те съдържат течност с различни аромати, която при вдишване се изпарява. В течността им може да има никотин, който води до пристрастяване. Вейпът може да съдържа и други вредни химикали, дори забранени вещества, като хексахидроканабинол. Това е химичното съединение, което се извлича от марихуаната. Именно такова е веществото, открито във вейпа на загиналото момче от Плевен. Колко вреден е вейпът? Все още няма данни за дългосрочните последици от пушенето на вейп. При електронните цигари липсват много токсичните химикали на обикновените. Няма и тютюневия дим, който е опасен и за околните. Някои изследвания обаче вече показват, че пушенето на вейп вреди на сърцето и белите дробове. Никотинът в него повишава кръвното налягане и увеличава вероятността от сърдечен удар. Имайте предвид, че някои вейпове са силни, колкото множество цигари запалени наведнъж. Освен това, се продават вейпове с високо съдържание на наркотични вещества. Те са особено опасни, защото всеки организъм реагира различно и към такива вещества може да доведат до сериозни проблеми. Откъде се купуват? В България вейповете могат да се купуват както в магазини, така и онлайн. През 2024 година беше забранена продажбата им на непълнолетни, както и рекламата им по радиото и телевизията. Правилата обаче се нарушават и тинейджерите често успяват да си купят вейп. Или дори да си поръчат онлайн такъв с наркотик. След последните случаи на пострадали след употреба на вейп, политиците заговориха за пълната им забрана.